Използваме лаптопите си ежедневно и ежедневно ни се налага да чакаме нещо свързано с това. Да зареди операционната система, да стартираме един или друг софтуер, да се копират файлове, да се запишат файлове. А на нас ни се иска просто всичко да стане мигновено. Знаем, че можем да ускорим работата си, като използваме SSD вместо стандартен твърд диск. Преимуществото в скоростите е просто изумително. Това е като да сравняваме самолет с лек автомобил. И въпреки всичко, ние не пътуваме масово с самолет от София до Варна. Защото самолетът е по-бърз, но и по-скъп. Освен това, лекият автомобил ни позволява да носим повече багаж със себе си. При избора на транспорт трябва да изберем между едната или другата технология. При избора на лаптоп обаче, ние от Laptop.bg даваме възможност не да избираме. Даваме възможност да комбинираме. Да комбинираме две технологии, за да имаме най-доброто и от двете. Това ще позволи на потребителите да имат скоростта на SSD за 214% по-бързо стартиране на операционната система, 295% по-бърз запис върху SSD устройството и 564% по-бързо четене на данни от SSD. В същото време ще запазят голямото пространство, което могат да използват за съхранение на всичките си филми и снимки. Веднъж преминали към комбинацията между SSD и стандартен твърд диск, хората едва ли ще искат да се върнат към старата технология. И за да докажем своята убеденост, предлагаме на потребителя да използва лаптопа си 30 дни с правото да ни го върне, ако реши, че сме го подвели. А след тези 30 дни, спокойно може да кажем: добре дошли в бъдещето!